Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Йойо и днес ще снимаме за първи път на StarCraft и мисля днес да играем някой лесен мап, не такъв не зомбиран, защото зомбиран са един от конкретните мапове за мен. Как? Не се издавайте се. И здравейте хора, върнах се и ето както виждате ни е заредил. И така. Сега първо да си създадем малко проби и да почваме с други. Както виждате, тази игра е доста забавна, защото играта е направена по много по-добър начин от Minecraft. И така, и вече не се знае дали ще снимаме за Боби, защото да, не играе толкова така, той никога не играе. Казва, че не е толкова, и хора, моля ви, искам да събера абонации, ще напиша къде да си изтеглите играта. Всъщност, по-добре да го кажа, изтеглете си играта по-добре. Ако искате да играем заедно, точка на път. И хора, бъднаме на сервис. И сега, вижте. Минерал. Тези неща, като против пилоните, трябва да ги подходите, за да правите другите неща. Не ви е нужно такъв пилон, за да построите газ. Трябва да си направите газ задължително, защото иначе почти нищо не може да направите без газ. Ето, взимате ето тази машина и слагате да изменя тия местата, пробата идва и това. После си създавате войска по този начин, хващате, взимате го, слагате го именно къде вие си издавате, но и после така, да го изпореш, хващате и така, слагате още едно за войски, защото в тази игра другите прави така, видите мои първата бе. И така, някой път ще снимам с друг хора, не само аз и Боби, но той не играе толкова тая и аз не обичам да играя Minecraft толкова много вече и да, много рядко си играя Minecraft само заради клипчетата и това е. Minecraft не се да бъде. Не става за нещо вече. Тук е Иначе моя харесва, че да си много готина Minecraft. Но не цели Minecraft. Сега после от началото си създавате зелоти. Коня. После, ако искате да ви построите, цъкате с десен бутон на пробата и цъкате с ляв върху и ще си. Аз сега не си мисля. Сега да си започваме. Моля е много дълъг. Ще пилам играта на всички много. Просто още не мога да я разбера съвсем така. Непрекъснато да правим също правило. Първо правите си войска, най-важното, защото ако ви нападнат, примерно, веднага сте мъртви.
Аз в този епизод ще ви демонстрирам само как се правят нещата, примерно тези неща и сега нямам какво да ви кажа. Наслаждавайте се! И така, ще взема от тази номера. You have not enough minerals. Азия. После слагам това нещо. Този. И така. Бяха ми облъчена и ето. Те за първи път ме нападат. Виждате както моята войска се справи с проблема. Съжалявам, ако има някакви лагове в клипа, просто видеята много ми лагва на мен. От време на време като влизам, видеята почва да се влиза. И така, виждате както сега спирахто. Той нищо не може пред той, просто разгледа. Колкото повече стоите, толкова по-голяма войска имате, виждате ли? Ето се здобих с центрите и те са много пъти и много по-ефикасни са от другите създания. Освен от ето тези. Те са ми най-любими, защото най-лесно, най-трудно се убиват, имате много деймидж, така. Са любими, от тия най-готиния е това. Не знам, ще не знам на тия последни. Не знам, тия трите е това. Става. И как? Още си това да не съм тъпът. И така, виждате. Стана. Не съм в центрите. Ще направим това. И ще тръгнем да търсим другия. С този мап не съм особено запознат, като той за мен е много сложен. Да. Това мапа е най-трудния според мен. Най-лесно е. Защото дали има приятел на име Петър Касовка. Не Петър, а друг един да ходим да БГ. Сбърках го, защото един е сказал почти едно. Моля ви. Обясня, няма да ме разберете. И започваме да гледаме. В принцип си правя резервна база, но в този епизод не иска да ми правя, защото разбрах, че от нея нямам нужда. Както един от приятел Петър на Петър. Една игра, но тогава не снимам за нещастие, войски. Но той говори на английски, за да има повече абонации, както виждате. Разбрах на екрана има. И чао хора, това беше от мен.